Какво е, мамо, бре? Кой идва при мен? Кой идва при мен? Кой? Я виж пералнята учиш да видиш, пералнята. Няма си да видиш кой има там. Там не, ще го събориш, бе. Опа! Ай, кой падна, бе? Кой падна? Кой? Де го дърпали? И чакаш китарата. Да, бе, мамо. Ха! Кой свирна? Данчо? Той свири? Да, бе, мамо! Ах, какъв си ми бъздоганчо само! Къде отиваш? Къде? Защо вървиш след мен сега? Ама къде да ига заедно след мен? Абе, дай ме, мама! Лапа ми чехлите! Защо, бе? Защо? Защо, бе, красавица? Защо? Какво правиш сега тук, мама? Какво прави бубата? Леко. Леко? Абе, мама, папа, бебо, бе! Бебо, папа, мама! Леко, къде отиваш сега? Ще си, бе. Ма не ми се лапат. Дани, не ми лапай краката. Ти зато ли ходиш след мене, зе? Зато ли хареса ми чехлите? Абе, Даня! Абе, мълчи! Ма не, мамо, чехлите на мама. Айде сега толкова.